Здравей, много се радвам, че отново си тук с мен в тази кратка програма Йога на стол. Както вече знаеш, хубаво е да имаш стабилен стол на 4 крака и с облегалка, на която да се облягаш и да се подпираш. И разбира се, стола да няма странични облегалки. Това е изключително важно, така че да можеш да движиш своето тяло. В края на деня се чувстваме винаги така напрегнати, с повече болки в тялото, напрежение в лопатките, в кръста, в гърба. И когато си възнамерим, че можем да направим няколко почивки, които да бъдат пълноценни почивки, и в тези почивки да направим няколко упражнения на стола си, тогава ще се стимулираме да си вземем и такъв стол и да следваме програмата на Йога с Илияна. Така че ако още не си се абонирал за канала ми, горе на камбанката можеш да натиснеш и така ще получаваш известия за всичките ми нови програми и видеа. Нека да започнем. Замяваме ходилата, сядаме удобно си изправен гръбначен стълб, вдишваме и затваряме няколко мига очите си, за да се откъснем от това, което е около нас. Винаги това е един прекрасен преход към свързването с тялото. И другото, което тялото ни веднага ще направи, дори без да го каним, е да въздъхне, да почувства грижата, да усети вниманието, което му обръщаме. Дъхът ще подготви тялото и ума за предстоящата ни практика. Внимателно отвори очи, когато си готов и започни с движението на шията. Винаги е много ключово за затоплянето на началото на гръбначния стълб и за отпускането на сетивата. Дръж челюстите също релаксирани, не стискай зъби, отпусни очите и просто дишай. Смени посоката и без да бързаш, наблюдавайки тялото си, се наслади на тези движения, които тялото може да прави. Без значение къде се намираш, движенията в шията винаги са изключително полезни и много лесни. Завърши, изправи главата, вдишай, издишай и дай малко време вестибуларния апарат да се настрои. Днешната практика е предназначена за това да поработим малко с горната част на тялото. Рамената, ключиците, лактите, китките, разбира се, гръбначния стълб и надолу цялата странична линия на нашия торс. Ще е добре да заземите ходилата и също ако имате някаква травма в рамената, в лопатките, в гърба, бъдете внимателни и наблюдавайте тялото докъде му е възможно да достигне. Първата ни задача е да изтеглим ръце напред, да свием ръчета и да задвижиме само китките. Опитайте да поставите погледа си между двете ръце, така че с периферното зрение да наблюдавате и двете ръце едновременно как се движат. И опитайте няколко мига да движите и да наблюдавате само китките. Лактите остават изолирани от това движение. Цялото тяло е стабилно, а ние просто движиме, затопляме китките си. Сега, вероятно, вече сте сменили посоката. Спираме с това движение и разперваме ръце, пръсти, длани, свиваме ги обратно. Разперваме, свиваме няколко пъти. Сега нахвърляме магия към хората около нас. Отпуснете и изтръскайте. Другото, което ще направим тук е да изтеглите ръцете в страни, все едно сте се облегнали на едни високи странични облегалки и да задвижите лактите. Завъртете ги така, както в момента е комфортно. Сега мислено наблюдаваме това движение в лактите, като сменяме посоките. Задвижваме само тях, завършваме и почиваме. Оставяме ръцете няколко мига да отпочинат. Ще направим изтръскващи, повдигащи към ушите движения на рамената, след което ги пускаме свободно надолу. Затворете очите, за да усетите как целият гръден кош наблюдава и усеща това движение. Добре, изтеглете ръцете в страни и това, което ще направим тук е да усучеме цялата ръка от рамото. Мислете за рамото. Едното рамо отива напред и цялата ръка се движи след него. Не усукваме допълнително нищо, само рамото. Мислете за рамото, рамо напред, редуваме ляво, дясно,
Ръката се приплъзва след рамото и като един танц започва едно цялостно движение в областта на мускула трапец, този, който огръща раменния пояс, стига до лопатките и усеща затоплянето и огъвкавяването. Завършете, поставете ръцете на бедрата, раздвижете с движения на рамената, на шията, за да не остава усещане за дискомфорт и излишна топлина, която показва наличието на токсини и задържане на стрес в тъканите. Винаги, когато спирате или сменяте движенията, разтоварвайте се, давайте почивка, дишайте и няколко мига да бъдете в това свое движение. Странично се завъртам, за да протегнем ръцете настрани, да виждате движението. Седно има стена пред нас, ходилата са зазмени, седнете възможно по-комфортно и от лопатката и рамото издърпваме ръката напред, сякаш избутваме стената пред нас. Другата ръка също е си спънатва. Връщаме тази ръка, повтаряме с другата. И няколко пъти на място просто правиме ето тези хубави, протягащи, изтеглящи движения. Усещаме ги от шията, през ключицата, чак до върховете на пръстите, включително отстрани по гръдния кош до кръста. Завършете, отпуснете ръцете и ще се завърта към вас, за да преминем към следващото движение. От тук нататък ще поработим с разперени ръце, затова спирайте и почивайте, когато е възможно, а когато е необходимо. Ще направим странично движение, в което си представете, че ръцете ви са като крила на самолет и всяка една от тях се движи заедно с другата. Не се прибират към стола, не правят излишни движения, а ние се навеждаме странично от талията, без да дигаме седалището от земята и се стараме да натискаме и стъпалата към пода. Погледа е нагоре към ръката, която отива в пространството над главата. Последно, завършете, отпуснете за няколко мига ръцете на бедрата и отново разтоварете шия, рамена, ако имат нужда от това движение. Разперваме отново ръцете. Този път движението ще бъде назад, надясно и назад и наляво, като отново заземени ходила, стабилно седалище, изправен гръбначен стълб, очите отворени или затворени. Когато работим на стол, имаме предимството да бъдем подкрепени и стабилни от самия стол, така че не се налага да пазим баланс, но все пак бъдете внимателни. Последно движение, завъртете се напред, отпуснете ръцете, няколко мига почивка и раздвижване там, където предишното движение е поднесло поток от нова енергия, раздвижване на кръвта и на лимфата, ще усетиме, че трябва да раздвижиме това пространство. Добре, това, което ще направим е следното. Ще протегнете дясната си ръка нагоре, ляво ще поставите на дясното бедро и ще направим наклон наляво. Сега, това е най-щадящата поза. Това, което е по-интензивно, е да се опитате да хванете седалката на стола и да направите отпускане настрани. Вдишайте, издишайте. Ако разбира се е трудно да се хванете за седалката по някаква причина, може да подпъхнете ръка и под бедрото и да пробвате по същия начин. Не е същото, но наподобява това движение. Излизаме от тази страна, изтръскваме ръцете, отпускаме се, лопатки, ramена и повтаряме с другата. Най-напред на бедрото, изтегляме лявата ръка и с издишване се накланяме надясно, като много внимателно пробваме дали може да се хванеме за седалката на стола и да се отпуснем в този дълбок опън, който ще усетите в цялата странична линия на гръдния кош. Дръжте левият лакът изпънат, а главата просто отпусната по продължението на гръбначния стълб. Вдишайте, изправете се и отпуснете много си стръскащи или други движения, рамената, шията, няколко пъти хубави релаксиращи движения. Това, което ще направим тук е да отворите ръцете и като една прегръдка с заобляне на гърба, плавно и бавно да отвориме гръдния кош, след това да заоблиме гърба, дълбоко отваряне, ръцете изтегляме в страни, може да затворите очите и да работите отново внимателно и деликатно за разтоварване тук на тялото. Още две движения ще направим и ще отпуснем ръцете отново върху бедрата, така че отпочинете, отпуснете рамената, раздвижете отново шията
И за следващото движение ще покажа какво ще направим. Давам вариант първо за хората, на които ще им бъде трудно да направят ето това движение. Противоположна ръка докосва вътрешността на ходилото, а другата ръка се изтегля към пространството. За тези от вас, които няма да могат да направят това, най-напред поставете предмишниците върху колената, след което само с едната ръка допуснете ходилото, но се опитайте да го хванете от външната страна или да прегърнете глезена, така че да усетите изтеглянето тук. Другата ръка е върху бедрото и поглеждаме противоположна страна на тази ръка, която държи бедрото, или погледа от страната на ръката, която държи глезена. В случай, че ръката ви е протегната нагоре, много може да държите глезена или да сте докоснали вътрешността на съответния глезен. Излизаме от асаната, отпускаме се за няколко мига. Котешко гръбче на място правим или вдишване-издишване с заобляне на гърба. Тук поглеждаме нагоре, тялото вдишва, поглеждаме надолу, тялото издишва и ще повторим и с другата страна. В случай, че не можете да протегнете дясна ръка нагоре, нека тя да обгърне лявото бедро. С лява ръка се опитайте да се доближите до глезена, да го хванете. Варианти според възможностите на тялото. Поглеждаме надясно и нагоре. Който може да протегне дясна ръка нагоре и я протяга. Дръжте стабилно седалището, не го отлепите от столчето. Излизаме от асаната, отново двете предмишници върху колената и на място се заобляме, както котките правят, за да разтоварят гръбчето си. Ще усетиме, може би, изпуквания, намествания. Последното движение, което ще направим тук е от стабилен седеж. Ще изтеглим ръцете си нагоре, ще сплетеме пръстите и ще останем с докоснати длани, за да се наклоним отново наляво и надясно с изпънати лакти. Погледа е нагоре. И това, което се случва тук, е цялостно протягане. През ръцете, през страничната част на гръдния кош, усещаме радостта на клетките ни. Завършете в центъра, обърнете сплетените длани към таван и направете кръгове от рамената. Дръжте кръста стабилен, не го движете. Правете кръгчета в едната и в другата посока. След което завършете, опуснете ръцете, вдишайте и издишайте. Заземете се за няколко мига. Тези от вас, които биха могли да вдигнат ходилата си върху стола, могат да направят това, ето по този начин, и да се отпуснете мъничко, като релаксирате върху самия стол. И в зависимост от това дали стол ви е комфортен или не, ще усетите как да разположите своите крака. За няколко мига вдишайте си с правен гръбначен стълб, усетете разликата в тялото, почувствайте удоволствието, което се разлива в кръвта, енергията в клетките и преминете към остатъка от деня си с вдъхновението, което идва от тялото ви. Аз ви благодаря отново, че бяхте с мен. Ще се радвам отново да бъдем заедно. Прекрасен ден ви желая!